Втората фаза е съвсем различна от първата. Ако първата са били на дъното и емоционално, и физически, като себеусещане, като енергия, като настроение, като мотивация, вече втората фаза, бурята е преминала, слънцето е изгряло и всичко вече в едни светли цветове, оптимистично, изпълнено с енергия, нов живот, чист живот и така. Първата, и тя не случайно, тази втора фаза на трезвеене, се нарича меден месец, нали? Съчетава еманацията на всичко желано до този момент и оптимистично и мечтано по някакъв начин. И за близките, и за зависимия. Близките виждат коренна промяна. Самите зависими също усещат себе си коренно променени. И това, както е много хубаво, така е тук крие голям риск. И всъщност рискът е свързан с това да си повярват, да решат, че всичко е минало, че повече никога буря няма да дойде и нещата ще си вървят безметежно.